Здравейте, аз съм Велин Николаев. Аз съм Габриел Младенов. Днес ще ви покажем урок по предна везна. Той ще ви покаже упражнение за начинаещи, тък предна везна. Преди да преминете на следващата стъпка, трябва да можете да държите поне така 10 секунди. Сега той ще ви покаже следващата стъпка, която е предна везна с един свит крак. Трябва да задържите около 10 секунди. След предна везна един крак е страдал предна везна. За нея отново трябва да държите поне около 10 секунди, за да преминете към следващата стъпка. Следващата стъпка след предна везна на страдал е предна везна с един свит крак с сменяне на свития крак. След като постигнете 5 или 6 сменяния, директно преминавате към опити за нормална предна везна. Сега ще ви покажа някои базови упражнения за предна везна. Когато правите това упражнение, трябва лактите да ви са изпънати и когато пускате, не трябва да се люлете. Сега той ще ви покаже друго базово упражнение. Старайте се спускането да е възможно най-бавно. Сега ще ви покажем някои читове на предна везна. При това упражнение той се дава на ръката и така везната е много по-лесна. При следващия чит, китките са отгоре върху лоста и лактите не са изпънати до края. Това е урокът за предна везна. Надяваме се да сме ви помогнали. Get low when the whistle go. Държа едно упражнение. Чакай, дай пак, защото... Той ще ви покаже... Чакай, че не почна, давай пак. Следващата стъпка да отидете, трябва да дадете поне 10 секунди тази везна. Опа, бърках много. Другата стъпка е... Давайте. При спускането се старайте да спускате колкото можете по-бавно и възможно да... И по този начин предната везна е много лесна. Сега ще ви покажем някои читове на предна везна. Това беше урока за предна везна. Аре бе! Не мога, брат, толкова и където се вгъза с Сериозно, тихо, тихо. Това беше урока за предна везна. Надяваме се да се... Да сме випове. 10 секунди мълчание, брат. Дай ти кажи. Аз колко толкова мен. Дай. Това беше урока за предна везна. Надяваме се... Тихо са. Давай. Давай. Това Бе, ти го кажи това. Аз не мога да кажа това. Не мога. Добре, Кажи. Бе. да сме ви помогнали. Какво, брат?